Чакай да се правим пони. Чакай! Не бе, клипче бе! Супер! Абе, клипче бе, човек! Ама, айде! Ще те бия, Руменец. Зака си го. Що? Айде, за готвачката да е яд ли? Е, няма да се крие готвачка. Найдо! Ела бе, Жарман, на бъде му траха. Глед, глед, глед. Не слагай. Румене, не ме ядо. Не, снимай, снимай, Боби. Снимай, Боби. Хубава така, като си снимаме. Снимай, Боби. Няма главата, че ти снимам на тебе. Румене, запаре. Това е великата како факултета. Няма да затварам. И без това нещо се е замътило. Я да виждам, Румене. И снимай. Аз знам какво да я снимам. Е, да. Това път се ската. Тебе винаги те боли сърцето и главата. И си много хитра. Да бе, винаги те боли. Как? Винаги се скатава каката. Що те е яд, бе? И не изфърляй букулка. Не букулка. Това е бъб. Това е хляба на факултета. Няма да се говори на хляба на факултета. Снимай мене, бе! Абе, тебе, че ти... Снимай мене и нея! Каката трябва да снимаме! Не, каката! Не това мукче на факултета, каката на факултета. Айде, Кюм, добре. Айде.